Благодаря. Гъмбол, дойдал да... Да не си плакал. Не, просто имам потни очи. Това е гадно. Да, аз поплаках. Дойдох да кажа, че се местя в друго училище. Татко мисли, че е по-добре. Какво? Какво? Извини, моя френски Пени, но това е тотална багета. Не е по-добре да ти забраня да бъдеш каквато наистина си. Просто няма друг начин. Какво искаш да направя? Бъди себе си. Излез от черупката. Може да не харесаш истинското ми. Няма начин това да е вярно. Каквото и да е вътре, ние ще се справим заедно. Заедно ли? Заедно. Ти си прав. Прав си. Ще го направя. Това е. Освободи се, Пени. Добре, започваме. Искам да бъда себе си. Какво, какво? Изглеждаш... Ти изглеждаш... Какво? Зле ли съм? Не, ти изглеждаш... Изглеждам отвратително, нали? Не, Пени, мисля, че ти си... Не ме гледай. Аз съм чудовище. Не, Пени, чакай. Ти изглеждаш... Изключително! Не! Това трагично недоразумение можеше лесно да се избегне, ако беше завършил изречението си на време! Пени, моля те, чакай! Гъмбол! Пени, нека довърша! Моля те, не тичай! Петната от пот стигат панталона ми! Моля те, не бягай повече от мен! Гъмбол, спри да опитваш, каза достатъчно! Как може някой да обича? Това... Не се тревожи, скъпа. Аз ще се справя. Ало, контрол на вредителите. Да, трябва ми помощ. Как изглежда ли? Малко като грозна крава на стероиди, но... По-грозно. Пени, върни се! Аз съм отвратително. Аз съм отвратително, просе! Но какво? Излязла си от черупката. Знам, изглежда фантастично, нали? Какво си направил? Превърнал си я в страшилище. Страшно красива млада дама! Тя прилича на прасе. Прелива от красота! Абсолютно! Ти превърна дъщеря ми в чудовище! Чудо! От хубости... Гъмбол, моля те, кажи на татко, че това чудовище ще живее в гората с всички други зверове. Какво? Чуди се, защо дъщеря ми се разстрои, като я нарекох страшно свинско чудовище. При цялото ми уважение трябва да ви помоля да млъкнете. Мислете какво направихте. Осъзнавате ли си грешката? Добре, но не се притеснявайте. Родителството е трудно. Сега вдигнете капака. Не те пускам да си тръгнеш. Гъмбол, не ще пострадаш. Внимавай! Много си тежък! О, майко! Чакай! Гъмбол, махни се, остави ме! Не! Защо те е грижа? Аз съм нищо за теб! Знаеш ли какво? Може би си права! Ти си нищо за мен! Чуваш ли? Ти си нищо за мен! Не, не, просто го казах да се смалиш! Контрол на вредители, отдръпни се! Хей, хлопе! Доведи я! Нареждам ти да спреш веднага. О, по дяволите, толкова съжалявам, госпожо. Как смееш, ти ме простреля. Деца, помогнете ми да му дам един урок. Точно така, Гъмбел! Върви да спасиш звяра! Пени! Пени! Виж какво аз... Просто се опитвах да те защитя. Да, знам това. А знаеш ли защо? Да, знам защо. Но само ме погледни. Какво ще си мислиш, когато ни се смеят? Не се обиждай, но преди ти приличаше на кокосов орех с дубки отстрани. Ти наистина ли мислиш, че ще обичаш това? Това не е каквото си, а само как се чувстваш. А така се чувствам аз.
иска да идваш. Именно. Затова попитах мама. Супер! А, искаш ли да учим? Знам всичко за средновековието. Предизвиквам те, нахалнико! Тобайас? Настоявам да бъда отмъстен. За какво? Че открадна ръката на дамата. Какво искаш, братле? Аз искам дуел. Аз не искам дуел. Остави ни! Няма да го направя. Ако го направя, ще ни оставиш на мира, нали? Само ако победиш. Ако загубиш, Лейди Пени ще бъде моя. Не, няма! Да, а помисли ли за чувствата на Пени? С времето, тя ще се научи да ме обича. Не, няма! Нека турнират започне! Добър опонент, но как си в близкия бой, Ангард? Съвсем си откачил, човече! Не искам да се бием повече! Победата ще е моя! И ще получа ръката на красивата дама! Никога! Много съжалявам, добре ли си? Хей! Танцувай за мен, Шуте, танцувай! По-бързо, Шуте, по-бързо! Благодаря, Пени! Тобайас, престани! Ще спра, ако получа целувка! Не! Я! Прощавай! Няма нищо! Стой! Добре, давай! По-добре! Пени! Какво? Ще ми хвърлиш ли меча? Тоест, метлата? Да! Гъмбъл, сега може ли да напишем домашното, моля те? Да, една секунда! Мисля, че се изморява! Надявам се да не е някъде тук. Не понасям този ужасен квартал. Пени, дръпни се! Ще постранеш! Нямаше да ми се налага, ако ти не губеше! Аз не губя! Аз само си поемам дъх! Дръпни се, жено! Пак ли малкият негодник? Да, Пени! Не! Добре, печелиш! Чао! Татко! Добре ли сте, деца? Добре сме. О, много благодаря, Гъмбол. Ти спаси живота на момичето ми. Не е за вярване, че приемах теб и семейството ти за банда. Какво точно става тук? Никол, излез навън! Този клоун едва не сгази сина ни! Какво? Не, каквото изглежда. Не доближавай семейството ми. Моля ви. Никога повече. Ето, ще платя за това. Не искам пари! Идваш тук с скъпата си кола. Какво съобразяваш? Идваш тук да ми се скъпваш по работа! Направо станах на пюре! Шашта! Хей, как е гаджето ти? Супер! Как е твоето? Хектор не е точно мой тип. Гъмбъл, помниш ли онова хартияно самолетче? Да! Ти ще си сладкото на моя сандвич с фъстъчено масло? Не бях много гладен. Не, глупчо. Аз бях фъстъченото масло. Какво? Аз трябваше да съм сладкото, нали? Ама наистина ли не разбираш? Не. Ей, Тина, ще ми подариш ли следващия танц? Да, дори този. Ей, Тина!
момче! Защо си нямаш приятелка? И по каква причина трябва да имам? Тази! Муа! Сега вече всичко е толкова ясно. Той ще се оправи ли? Да, няма страшно. Пени? Да? Мислех си за нас и следващото парти. Може би ще бъдеш сандвича в моето сладко свъстъчено масло. Сещаш се? Да. Ще се радвам много. Май татко ви дойде. Е, ами, да си вървим. Тогава, хайде, братле. Благодаря за партито. Обичам те, Пени. Защо казах това? Не можа ли да измисли нещо друго? Смятам, че е страхотен. Новата ми харесва повече. Кой, какво, Пени? Не, аз не я обичам. Обичам ли, казах? Не я харесвам. Нека се прибираме. Е, кажи, как мина партито за теб, Дарвин? Не знам точно с какви думи да го опиша, но... Йореле, хи-хи-хи-хи!